От езерото Загорка. Значи, дойдохме тук, за да презентираме една нова лодчица за захранка. D26 с много интересно и иновативно дистанционно управление. Значи другото при тази лодка за пръв път попада на бяла лодка. Изключително много прилича на популярния преди модел D16. Но тя беше в черен цвят. Тук сега е в един много интересен неонов бял цвят, който наистина много добре се вижда. Но по-интересното е, както казах, това иновативно дистанционно управление. За една ръка. Затова снимам с едната ръка, с другата така, с другата управлявам лодчицата. Значи, преди малко зададах една домашна точка и една целева точка. Тази лодка е интересно, че има само две GPS точки. Една домашна и една за нанасене за варица. Като ви измерва метрите, в момента показва, ето, че е на 2 метра от домашната си точка. Сега ще натиснем бутон ОК и лодката автоматично ще тръгне към зададената. Ето, обръща. Ето, там сме задали среща на 50 на метра. Гледай, виж патетата. Жестоки. Така, чакай да се отклоняваме. Лодката автоматично, виждате, без да пиша нищо. Ето, изписва и метрите. 33, 32, 31 до зададената целева точка. Така се нарича целева точка или точка на риболов. Лодката си отива. Това е изключително бюджетен модел, нека да вметна. Отива си перфектно на зададената точка. Сега остават, движи се с около метър в секунда, много добре. 3, 2, 1. Пип. Издава звуков сигнал, лодката спира перфектно. Значи с едно натискане на клавиш C, так, ние я връщаме. Ето, натискам. Забелязвате. И лодката автоматично обръща. Значи захода е в рамките на 1 метър. Съвсем нормално, супер е. Бих казал, супер заходи. В права линия се движи лодката. Добре. Така, чакайте само да снимам. Много добре даже. Разбира се, на дистанционното ви изписва. Сега, какво е предимството на това дистанционно? Много лесно за управление, елементарно се правят точките, с цето задаваш домашна точка, с окия задаваш целевата точка. Продължително натискане. Ето, 33, 32, 31, 30. Точно метър в секунда. 29, 28, 27, 26. Така. Показва ви индикация на батерията на дистанционното, показва ви индикатор на батерията на лодката. Вдясно е на лодката. Като е паднала една чертичка. Супер е. Светлини си има всичко. Много, много лесно направено. Така. Дистанционно, много готино направена лодката. Ето е. Ще блъснем патката. Ето е патката. Опа! За малко. Спря си точно на брега. Яка ще го блъснем. Това е. Това е от мене. Жоро Карп. Надявам се, че съм ви бил полезен. Ако имате интерес към лодката, обадете ми се. Ако не, към патката. Ще ви фаним една патка, няма проблем. Това е. Окей. Чао, колеги.